С много голяма глава ще го измисля нещо. Така, понеже последния път му беше прекалено лесно на Живко да си реши кутията. Не съм много добър. Днеска взех уж по-трудна. 15 минути, ако я отвори, 30 лева, че 80 му дойдоха много. Ако не успей, ще изалее тая глава лука. Започвай! Хайде първо да твори и тогава време. Готов? Готов. Старт. Започваме. 15 минути. 15 минути. Сега трябва да отворим тази кутия. Трябва да отворим кутията. Ако не знаете, трябва да отворим кутията. Нали? Тази изглежда поне малко по-интересна от другата, или някакво много... Има някакви неща вътре, хора. Не знам, нещо штрака. Между другото се казва белия тигър кутията. Йо, бенгалски тигър, да? Ето го. Върти напред, назад, нагоре, надолу, настрани. Аз не знам кое трябва да отворя. Нет. Обана, Мисля, че лек пробив. Хора. не дела това да идеш тук. Какво е ти да слушаш? Мисля да ям това лук, не искам да го ям. Това виждам. Само не да право много да не да нещо друго да го спре, да го откъсиш. Може сега. Всичко е възможно. Нещо контрира, трябва да го отвориш. Да, вероятно го контрира, аз така мисля. Кутията на Пандора. Имате White Tiger. Сега. Минаваме е 40 секунди. Минаваме 40 секунди. Няма време. Интересно, какво е това? Ще сложа дълното това. Да, там тук се кашираш. Ти ли беше? Мисля, че, уважаеми дами и господа, ако имате някакви сейфи за отваряне или нещо подобно, ако не можете да си отворите сейфа с парите или с документите, ключове или каквото не е, моята са ключове. Аз съм човек просто. Нямаше 2 минути и 20 секунди. Добре, ще го направим малко по-дълго време. Айде, аз ще взема къса заради тебе, понеже успя да отвориш кутията, пък стана много бързо, да е по-интересно. Защо ще кажа? Защото иначе много бързо стана, много ще е кратък клипа, да го направим по-интересен. А пък и без това вече правихме такъв клип, просто звука беше много гален той яде лук. Мисля, че често да изям аз лука. Да. Гадно ли? Ти си болен вече пил тази чаша. Забавя. Да, как се. Да спрем клипа от тук. Дай водата. Там ти е водата. Момент! Ще ги изгледа извън кадър. И това ще го изглеждаш. Как е зари предната глава? С уста? Каква е моето момче? Каква е си, то е полезно, сега взимате малко витамини. Ти изряза ли? Антибиотик, всичко яво. Скучавате.
Чарите. Всички са или моите момче. Хапай, хапай. Момчета, за мен ли оставили за тебе? После ще кажа. За тебе, не за кой. Аз вече имам една. Така че, нали, номера ще го кача в сайта, се притесняйте. Моят дам съвет да не дъвчиш до края, просто гълтай с по-големи парчета. По-бързо и глъщай. На 2 на 3. Защо го предложих? По-добре да беше 4 минути клип. Чак, защото го лети, мисля, че лети много. Лети много, брат. Просто ти го ядеш с храна, затова не ти лети толкова. Ще си лети. Мога. Можеш, аз можах и ти ще можеш. Моята глава беше по-малка. По-малка. Гълтай, с водата Как да гълтай. го на това голямата, аз съм фитка. Ето в стати ти гълтай го. Гълтай. Не съм фитка. Ами за останалото вода? Честно не чаках да е толкова голямо, да е тъс чаша. Той май не мога да го взема. Можеш, брат. Много е гано. Можеш, не е гано, можеш. На 2 пъти го изяжа. Гръзи половината, 2-3 стискания, гълтай. Ще повърна. Няма да твори жайстия сабоначи. Не съм начин. Не са, вика ми, моля се. Давай, можеш. Витамини за зимата. Enjoy, както казва един друг. Герой. Напълни на чаша вода. Откъде си напълнеш вода? Пи. Давай, бирата. Хептен. Чува да напълни още на чаша вода. Давай. Ще имаш работа по този скрип, давай. Чак много е гадно. Да, не е гадно, аз всеки изяра, брат. Обикновено луче. Обикновено лук. Айде, този кочан не го яш, скаш накрая. Да, той е бати кочана. Я само тут горе. Да? Давай, брат. Какво се присъдя? Що си? Витамини. Като мини ябълка. Само пиш вода. Да, давай. Чак много ми е гадно. Абе, гризеш и гълташ на цялото направо, бе. Как ще го готна цялото? Гризеш го там 2-3 пъти го сдъвчи и Чакай, аз гълтай. хапчета не мога да го... 2-3 пъти го сдъвчи само и гълтай. Гълтай. Още малко, айде. Още малко. Давай. Набързо, цък, гълтай. Да, и аз съм се да лопна цялото набързо. Цялото не, сега вече може да го загрези го там по цялото и сдъвчи го 2-3 пъти и го гълдай. Да. Да, вика. Да? Няма нищо. Ба. Това да се отвратително човек. Давай, гръзи го това и го дъвчи 2-3 пъти и гълтай, айде с водата. Човек само ето изяжа. Не е честно. Той е кочан. Не е кочан. Има съвсем малко него, просто не мога. Ще повърна. Честен съм. Давай.
Как ще имам безалкохолно. Пи, да е готево. Браво. Ти си герой. Финиш.